Здравейте, приятели, аз съм Ангел Кинг 808 и в сегашния ми клип ще ви покажа как може да се регистрираме в Viber. Така, нека да започваме. Първата стъпка, която трябва да направим е да влизаме в Google Play магазин и там пишем Viber. Откриваме го и след това цъкаме актуализация, за да го актуализираме, нали, да се прави по-новата версия. Тук трябва да чакаме да се актуализира приложението Viber. Това няма да има много време, около 15-20 секунди. Чакаме да направим. Adiós, amigo. Me muero. И ето, Adiós, mundo актуализира се, чакаме. El campeón. Oh, el primo. Трябва да чакаме още малко да се инсталира Viber. И след това като отваряме, Viber, добре дошли в Viber. Цъкаме продължи. И тук се пише самото телефонен номер към нашата карта. След което продължи. Това е вашият телефонен номер ли? 792 38 75, цъкаме да. Това е тежки неща. И тогава трябва да активираме нашия акаунт. И тук видим код, той ще прави. Цъкаме тук. Решаваме всичко. Face of Fury! Primo Punch! Punch on punch! И вече вашия акаунт в Viber е успешен, регистриран и вече може да използвате Viber. И да, вече знаете, надявам се да съм ви помогнал и вече знаете как да се регистрирате или да се направите нов профил в Viber. Ако така, дайте по един лайк, абонирайте се за мен за още видеоклипове и очаквайте новото му видео. Около една седмица ще направя ново видео. Може да направи как да се правите същото. Регистрация, но в Zemona.net от компютъра ми. И да, ще се видим скоро.